Здравейте всички, които ни гледате. Да, ето, които ни гледате. Аз съм Вики, тук с мен е Биби. Искам да ви кажа в този клип да оставите коментар с въпрос, защото в другия клип ще се казва въпроси и отговори и ще й отговаряме. И сега мисля да ви покажа едно нещо. Я подай топката. Паднаха ми дъвките. Дай. Айде бе, дай. И сега. И хора, виждате, това е Биби. Това са нейните краки. Нейните краки. А с мен е... И сега... Гледай така да правя салто. Гледай как правя салто. Него няма да тегна. И така исках да кажа да оставите коментари и въпроси. И за това, айде. Чао. Разбрахте какво да направите. В другия клип ще отговаряме на въпросите ви. Дано до утре да имам доста коментари. И айде, чао.